Добър вечер, уважаеми зрители. Започва и второто за днес издание на Спорт в обектива. Аз съм Кристина Александрова. Тук до мен в студиото е и нашият колега от вестник Меридиан Матч, Теодор Борисов. С него ще обсъдим случващото се на световното първенство. Това, което той предвиди, ще разберете какво беше и дали всъщност той се присъединява към познавачите на световния футбол. Ще имаме и пряко включване от един от букмейкърските пунктове на Еврофутбол, разбира се, както го правим по традиция. А в същото време и вие, зрителите, ще имате възможност да се включвате пряко в нашия ефир, за да споделите своето мнение към този момент от Мондиала. Доволни ли сте от развръзката до този момент? Доволни ли сте от получилите се осми на финали? Има ли някакво разочарование у вас, ако отпадна случайно любимият ви отбор? Всичко, което ви вълнува и кой е вашият фаворит, ще имате възможност да го споделите тук в рамките на следващите 60 минути. Преди обаче да се прехвърлим изцяло към темата Световно първенство по футбол, само да отбележим един доста значим успех на най-добрият наш български тенисист Григор Димитров, който се класира за осми на финалите на Уимбълдън, след като победи своят съперник в днешния ден, Александър Дългопол, с 6-7, 6-4, 2-6, 6-4, 6-1. Един петсетов доста труден матч за Григор Димитров. В крайна сметка той отива към осми на финалите. Неговият следващ съперник се казва Леонардо Майер от Аржентина. Двубоят между двамата ще бъде в понеделник. Така че това е от света на тениса или по-скоро това, което нас ни вълнува от света на тениса. А ние се прехвърляме към нещо друго, което вълнува със сигурност най-малко хора, именно световното първенство по футбол, което се провежда в Бразилия. Вече са ясни сме на финалистите. Теодор, кажи своите впечатления до този момент. Ти беше доста подготвен при първото ни гостуване. Сподели, че отборът на Чили всъщност ще поднесе изненадата в групата, в която се намираше с Австралия, Испания и Холандия. Аз тогава така те погледнах с едно учудване, защото не си представях, че отбори като Холандия или Испания могат да си тръгнат от Мондиала. Нещо такова се случи с един от двата тима. Първо, добър вечер на зрителите. Не бих искал да се титулувам като Нострадамус или кой знае какъв познавач. Мисля, че за всички беше ясно, че южноамериканските отбори определено ще имат предимство. И рано погледнато единствено отбора на Еквадор не успя да прескочи груповата фаза. И то сами са си виновните, и като Франция буквално не играеше за нищо в последния матч. Те не успяха да се справят дори при числено неравенство. Впечатленията ми от световното първенство са, че поне аз, откакто гледам тези големи форуми, това е може би най-качественото от всички. Естествено, поради моето егене не съм имал възможност да наблюдавам тези от 58-та, от 70-та, от 86-та. Но от 98-та насам мисля, че това е най-атрактивното, най-резултатното първенство. Но в същото време и шампионата с най-много съдийски грешки и двубои, в които хората в черно или съответно в жълто заставаха в центъра вниманието, и някои отбори, съвсем спокойно може да се каже, могат да имат претенции, че именно, както обичаме този израз да казваме, труда на момчетата беше ограбен именно от съдиите. Смяташ ли, че именно мястото, където се провежда това световно първенство в Южна Америка, наистина оказва влияние върху представянето на тимовете, защото това е една от най-спряганите теми и за това, че европейските отбори не успяха така да покажат очакваното, нека така да се изразя. Това принципно е едно удобно оправдание за всеки, който иска да извини своята слаба игра. Да речем, Италия вече загадна за такива неща, защото ако трябва да сме чести, втори и третия матч на Сквадра Дзура, които те загубиха, си играха по обедно време. И при тази влажност на въздуха и температура е нормално, особено по-възрастните играчи да са изцедени. Но при положение, че да речем в Коверчано, те имат една барокамера, която не пресъздава действително едно към едно условието, но преди шампионата играчите са били пускани вътре, за да свикнат по някакъв начин с атмосферните условия. Това не е оправдание. Всеки от отборите се готви. Никой не трябва като България на Мондиал 70 да се готви за надморските височини в Мексико на Белмекен. Такива аматьорски подготовки никой вече направи. Факт е, че отборите от Северна, от Централна Америка и Южна Америка определено са по-свикнали с тези условия, но истината е, че вече границите в световния футбол се размиват. Ние може на отбори като Коста Рика да гледаме малко така да се каже отгоре, но
Откровено казано, аз не видях нито един отбор, дори отбора Хондурас, който да речеме, да кажем, България да отиде на негово място и да го замеси пълноценно. Самия факт, че всички отбори от това първенство вкараха поне по един гол и нямаше някой, който да бъде боксова круша и всичките си мачове да ги загуби с разлика, показва, че действително при тези условия и по-малките отбори получават възможност за изява и в крайна сметка това допринася за цялостното ниво на шампионата. Между другото, аз напълно се съгласявам с теб и за мен това звучи точно като едно удобно оправдание. Това както и дали едва ли не са подготвени физически да понесат още мачове самите футболисти, тези, които са участвали в редица първенства, които са записали повече двубои с клубните си тимове. Това е също едно от нещата, които много се обсъждат. Това, че футболистите просто физически не могат вече. Аз пък съм на мнение, лично не съм запозната с възстановителните центрове и качеството, което притежават медицинските щабове на всички отбори, но пък съм много далеч от мисълта, че те не са добри, не са качествени и че не се полагат усилия и средства със сигурност тези футболисти, които струват толкова много пари и които се очаква да направят едно изключително добро представяне, да не се влага нещо в това и да не се старат. И затова смятам също, че и това е едно оправдание относно физическата форма и многото изиграни мачове в редица турнири, които са се натрупали. Не знам ти дали се съгласяваш с мен. Според мен всеки един играч, колкото и изморителен сезон да е имал и да е изцеден от борбата на 3-4 фронта, той знае, че световното е веднъж на 4 години. Някои от тях получават този шанс веднъж в живота. Има милиони играчи, които искат да са на тяхно място и може би с изключение на националите на Англия, за които дори в тяхната родина вече почна да се говори, че приемат националния отбор, едва ли не като някакво досадно задължение. Хари Редна поне така говореше за периода си като менеджер на Тотнъм. Всеки един осъзнава своята значимост. Вижда се, че дори Лионел Меси, който 2 или 3 години преди това беше тотално оплюван от феновете, сега някакси дори като виждаме начин, по който празнува своите голове, се вижда неговото желание най-накрая да се докаже. Кристиано Роналдо, при положение, че беше на 20% максимум от своите възможности, направи каквото можа, вкара гол в последния матч. Да не говорим вече за Неймар и за другите звезди. Реално погледнато на този шампионат нямаме така наречените падащи звезди. Някой, който да е натоварен с свръх големи очаквания и да не е изиграл и една добра минута. Всеки се старае. Вече въпросът е и какви играчи имаш около теб. Защото подобен ред като Аржентина на Марадон от 86-та, не всеки може да направи цял отбор да го теглиш на буксир до финала. Имаш ли някой отбор, който освен Чили, защото аз определено си държа да ти повтарям това за Чили, което ти познава, аз наистина не очаквах Испания да си тръгне от световното първенство. Това е нещо, което също искам да така да коментираш и да чуя твоето мнение относно представянето на Испания. Не имаш ли друг отбор, който според теб стигна по-далеч, отколкото хората предполагаха и те лично изненадали се от това предвид факта, че прогнозираше, че Чили ще успее да продължи? Чили показаха своите стойности. За мен, заедно с Колумбия, това са единствените южноамерикански отбори, които се класираха изцяло с игра от своите мачове. За разлика от Бразилия, Аржентина не е имало тънки моменти, в който да получават помощ от съдиите. Действително впечатляващо представяне. По същия начин за Коста Рика. Едва ли някой е очаквал, че точно те ще са на първо място в групата, но както каза и Брайан Руиз, в групата смъртта мъртъвците бяха други този път. И естествено препратка към вчерашния матч на Алжир. По същия начин най-скъпо платеният треньор на шампионата начело на Русия. При все, че моите очаквания бяха, особено като се базира и на руската душевност, която някакси не позволява на тези футболисти да надскочат своите лични възможности. Но едва ли някой очаква, че точно Алжир, които дълго време дори търсиха гол на световно първенство, ще успеят да изместят Русия. Те го направиха и с игра, не с ултрадефанзивен стил, като изключиме първия матч с Белгия, но дори тогава нещата бяха на кантар. Така че със сигурност изненади имаше, а понеже спомена отбора на Испания,
Много е лесно постфактум сега всички да казват, че това са изчерпани играчи, че Делбоски е трябвало да повика други, но много ми е интересно къде бяха всички тези специалисти преди Мундиала, защото тези неща се казват преди, а не след събитията. И когато някой казва, че трябва играчи на Атлетико Мадрид да заменят тези на Реал и на Барса, реално погледнато Атлетико имаше същия сезон, даже и по-тежък. С изключение на купата на Краля, където стигнаха само до полуфинал Атлетико, до последно игра големи мачове и не случайно и лидерите на този отбор, Арда Туран и Диего Кошта накрая, изнемогваха. Но това да речем не попречи Диего Годин да отбележи победния гол срещу Италия. Така че много е лесно да се дават генерални оценки. Истината е, че Испания имаше и мал шанса в двубоя с Холандия. Всичко от към положение за съперника да влезе. Третия гол всеки знае, че всъщност нередовен. Но срещу Чили вече бяха надиграни и поне за мен напълно закономерно си стегнаха куфарите. Къде смяташ, че сбърка Висенте Делбоски в избора си? Тук на гости ни беше Самир Селимински. Той коментира, че неговото лично мнение беше, че всъщност Тикер Касиас не е готов за световно първенство, поне за това световно първенство. За сметка на това пък аз четох наскоро в испанските медии, че всъщност от Испанската федерация продължава да смята, че Кер Касиас има какво да допринесе на отбора и има сигурност какво още да даде. Смяташ ли, че нещо и там във вратарския пост сбърка Висенте Делбоски? Смяташ ли, че разчитайки на, именно на звездите, които успяха да донесат световната и евротитлата, може би е бил грешен избор? Какво е твоето мнение? Както е казано в народната поговорка, когато се обърне колата, пътища много. Разбира се, Икер Касиас, при положение, че игра само за купите от сезона на Реал Мадрид, при положение, че на финала за кеш допусна грешка, която доведе до гола на Атлетико и съответно последните попадения на Холандия бяха именно негова вина. Сигурно се бил погрешен избор, но при положение, че Давид Дехия е с контузия, при това положение остава да се разчита на Пепе Рейна, който не мога да кажа, че също беше в най-добрата си форма сезона в Наполи. Още повече, че ти когато си със статут на трети вратар толкова дълго време, изведнъж да се появиш, трудно може да стане. Както да речем, в Италия се получи успешен експеримент с Салваторе Сириго, трябваше с Англия да се появи, т.е. спаси всичко, което можеше да стане, но не мисля, че ако вратаря беше различен, резултата от матча с Холандия щеше да бъде нещо по-различно. Да не говорим за Чили, където ако имаха същата успеваемост, както холандските нападатели, горе-долу до подобен резултат можеха да го докарат. Сега разбирам, че имаме и зрител на нашата пряка телефонна линия, така че ще го чуем. Здравейте, добър вечер. Добър вечер, Кристина, това е събеседник там. Ами искам да изразя едно мнение за матча с Италия, с Уругвай, не? Да, заповядай. Значи, за мен италианците бяха тотално ощетени. Това не беше така директен червен картон. Това трябва да е не повече от жълт. После за този Суарес, той първо даже го удари с глава и после го хапа там. Не? Така че Италия бяха много ощетени. За мен лично бяха много ощетени. А играта, която показа Италия, как ви се стори? Не само, не само в тази среща и матч срещу Коста Рика. Аз точно в този момент мислях да запитам и нашия гост, защото ако не се лъжа, това беше и неговия фаворит или поне любимия му отбор, но след малко ще говорим с него. На вас как ви се стори играта на Италия? Ами на този етап това не са възможност. Аз още на времето, когато играхме тук в България, не съм бях даже се обадил, вие тогава не бяхте в предаването. Или ако сте били поне, бяхте водещи тогава. Така че такава слаба Италия тук никога не е идвала. Аз не съм виждал такава слаба Италия, нали така. Без Балотели тогава бяха без още 3-4, така се спомням. Но това беше шанса, така че лично аз Любо Пенев така в тия квалификации не го харесах много. Въпреки че при това съм изказвал много суперлативи за него, за стария Пенев, така съм говорил много хубави неща. Но в тези квалификации ми се струва, че малко бяхте го по-прехваляли, Любослав Пенев. Това беше най-големият ни шанс ние да се класираме на такъв форум. А смятате ли, че ако бяхме го направили, разбира се, радостта от това ще е голяма, но смятате ли, че щяхме да имаме достатъчно конкурентно способен състав, който да успее да се противопостави дори на
на по-слабите, така да ги нарека, отбори? Не, като че не. Като че не, по-скоро не. Така, имаше футболисти, които в дадени моменти бяха така много... как да кажа? Не, като че не, не. Не. Така че по-добре, че не отидахме, да ви кажа. Да се надяваме, но... да се надяваме, че нашия национален отбор ще израства все повече. И... дай Боже, дай Боже, радвам се, но мисля, че няма да постигне кой знае какви големи успехи. Дано да, дано да ме опровергаят. Дано, всички се надяваме дано на да такова нещо. Просто така, от все сърце, но лично аз не виждам. Добре, добре. Ако трябва да бъда откровен. Добре, имате ли си фаворит за това световно първенство? Аз съм ви казвал, поне 3-4 пъти съм ви казвал, че мое, още преди да почне първенството, ви казах, че Аржентина не е моя фаворит. И на следващия ден ви казах, че Меси може да стане и гол майстор, ако се спомня. Ами, господин, извинявам се, но наистина, понеже наистина много хора звънят и да, с много да, хора да, разговаряме. Да, да, да. Надявам се, разбирате, че трудно, трудно можем да запомним всички. Аз се извинявам, че не съм запомнила, но вече ще си имам едно на ум. Преди откриването ви казах, че за мен, нали, не знам дали ще получи така, но за мен на финал ще играят Аржентина и Германия. Още преди откриването. Вие дайте тогава водим. Броени са све преди откриването там. Половина, един, два часа. Много предавания са, господине, и ние вече не знаем. Не знаем кое, колко сме водили, дали аз, дали някой друг от колегите тук. Така че работата и нашата около това световна е доста огромна, ако трябва да бъде. Аз съм се обаждал. В повечето случаи съм разговарял с вас. Добре, благодаря. Аз извинявам, че не съм запомнила, че ваш говорите Аржентина, но, както ви казах, ще се опитам, ако се обадите следващия път и когато аз съм въобще, ще се опитам да ви позная. Ами, няма значение. Въпросът е да бъдем коректни като зрители, като отношение към футбола и така нататък. Благодаря ви, благодаря за това обаждане. На вас всичко хубаво, успех във бъдещето попред. Благодаря, хубава вечер. Теодор, Италия беше твоя фаворит или поне твоят отбор, така да го кажа. Смяташ ли, че е фаворит в случая? И разочарован ли си от тяхното представяне, тъй като и зрителят така хубаво подхвана темата Италия? Ами аз споделих, че Бразилия е моят фаворит, Италия е, така да се каже, отбора на сърцето. И разбира се, че не съм доволен за второ поредно първенство да се отпадне в групите. Човекът беше прав за съдийството на Марко Родригес от Мексико. Ако Байрон Морено през 2002 година, който в матча с Южна Корея беше съдия, беше хванат по-късно като участник в трафик на наркотици, предполагам, че господин Родригес след някой друга година ще бъде заловен, че е прекарвал хора нелегално през американската граница. Нали, това малко в кръга на шегата, но що се отнася до представянето на Италия, разбира се, няма как да се учите като успешно. Не случайно Чезаре Прандели подаде оставка, президента на федерацията Бете също го направи, като думите Прандели бяха емблематични. За един проект, който не съм довел до край, не искам да взимам пари от данъкоплатците, което е действително отговорно отношение, да речем на фона на един Рой Ходжсън, който каза, аз няма си тръгна от Англия, защото по-добър от мене няма. Но ако разгледаме нещата в детайли, Италия действително игра добре срещу Уругвай, но тогава тя гонеше резултат. Резултата, който трябваше да се постигне, е равен. По възможност 0-0. Когато бяха 11-11, дори Прандели излезе с двама нападатели, Италия контролираше събитията на терена и всичко си вървеше в това русло. Вече след червения картон на Маркизио, тогава се сбъдна. Аз преди мача имах две опасения. Едното беше, че Диего Годин може да отбележи гол, което се потвърди. И другото ми опасение беше, че с футбол Уругвай не може да спечели срещу Италия. Ще се прибегне към номерата, типични за тяхната философия футбола, гара Чаруа, така наречената, където обаче щипането, ръгането и така нататък беше надградено и се стигна до хапане, което за Луис Суарес не е нещо нетипично. Но в крайна сметка си мисля, че не трябва толкова трагично да се възприема в Италия апокалиптично, защото все пак Чезаре Прандели е човека, който изгради тази Италия. Преди него отбор изгледаше по съвсем различен начин. Той, така да се каже, качи италианския футбол на ново ниво и се надявам, че някой ще го убеди да
да остане. Това, че не се получиха нещата, е сбор от фактори, включително и контузии. Де Роси отсъства в първите матчове, да речем, на Дешилю не можеше да се разчита. Това, което мога да посоча като грешка на Прандели, това, което и Любослав Пенев трябва също да обърне внимание, че за целия си период, в който той беше селекционер на Италия, от 2010 година сам, този човек не пусна нито веднъж в два поредни матча един и същи състав. Свикнали сме за Рафаел Бенитес да говорим, че той е царя на ротациите, но Прандели, дори когато имаше здрави играчи, всеки матч смееше тактиката, обикновено защитната четворка, тройка, петица или както си избере. И просто в един момент беше нормално да се даде засечка. Защото всеки един от големите отбори, мисля, че всеки футболен фен няма да се затруди да речем от първи до 11 номер да каже как изглежда, да речем, Бразилия или Аржентина или Германия, примерно. Естествено, когато не отсъства някой поради контузия. Докато Италия, така и не разбрахме как изглежда. Човекът правилно каза за 2 на 2 в България. Тогава нападатели на Италия бяха Себастиан Джовинко и Пабло Освалдо. В втория матч в Палермо вече Алберто Джилардино беше на линия. Сега виждаме Антонио Касано и още хора. И прямо погледнато Прандели разполагаше с по-голям кръг от хора, отколкото реално има потенциал. Той не се ограничи до една група от хора и непрекъснато викаше нови и нови. И просто беше нормално в един момент, плюс страничните фактори, това да си даде отражение. Благодаря за твоето мнение. Ние имаме пореден наш зрител на телефонната ни линия. Здравейте! Добър вечер! Добър вечер! Понеже слушам, че говорите за това колко лошо се представила Италия на световното първенство, аз не съм съвсем съгласен с това. И ще се опитам да се обоснова. Първо матч с Англия, смятам, че Италия тотално надигра Англия. Наистина не блестеше, но игра много по-добре. Спечели. Единствено матчът с Коста Рика беше слаб за Италия. В матч с Уругвай, решаващия матч, Италия държеше под контрол матч според мен. Уругвай бяха изключително слаби, мое мнение, нали, до червения картон, който беше пресилен. И общо взето смятам, че Италия на фона на другите два отбора в групата, изключвам Коста Рика, се представи много по-добре. Разочарован ли сте от това, че Италия си тръгна и това ли беше вашият отбор, така да го кажа? Разочарован съм, защото харесвам Италия, но не, моят фаворит е Франция и смятам, че Франция има големи шансове да стигне далече. Франция ще се изправи срещу Нигерия. Труден съперник ли ви се вижда Нигерия? Да, абсолютно. Ако Франция играе така, особено както игра срещу Швейцария, през първото по време смятам, че няма да имат никакви проблеми. Нигерийците, от това, което гледат, не смятам, че са кой знае какво в момента. Добре, благодаря ви за това ваше обаждане. Ние ще прекъснем за кратка реклама, след което ще се върнем тук отново в студиото с Теодор да обсъдим и мнението на поредния наш зрител, който изрази своето такова, че всъщност Италия не се е представила слабо.